И здравейте на всички, добре дошли в майското издание на българските комикс новини. Без повече да се бавиме, бих искал да влезем и да започнем с новините, които са много, много са интересни. И този месец, безспорно е месеца на DC, тъй като имаме рекорден брой новини от страна на DC, а те са 6 и са доста интересни. Може би повече от вас са чували за тези новини, аз им правя нещо като обобщение в края на месеца, за тези от вас, които не са разбрали. Но да започнем накратко, започваме с по-маловажните новини от DC. Филма за супергерл, който Warner Bros. Планираха да снимат, е в застой, докато DC решат какво да правят с Супермен, тъй като той е с по-голям приоритет, те така съобщиха, тъй като в момента Супермен няма. И като говорим за Супермен, Хенри Кавил води преговори с DC да се завърне като Супермен. Най-после, това беше страхотно, Хенри Кавил много си го обичах като Супермен, така че предполагам, че ако Хенри Кавил, който мисля, че ще се завърне, ще имаме филми за супергерл, говоря в DCEU-то, филм, което е готино. Филм за Justice Society в Америка се приготвя да се снима и да се създава в случай, че Shazam 2 събере необходимите приходи и популярност, което аз мисля, че ще направи, както знаете, Shazam е част от Justice Society в Америка. Така че предполагам, че в близките години ще очакваме и филм за това. Руби Роуз, актрисата, която играе Батлуман, напуска ролята и сериала. Това е новина, която така да кажа, шокира феновете на CW и феновете на сериалите на DC. Доста. Руби Роуз, актрисата, която играе Батлуман, напуска сериала. Сериала е излязъл само първи сезон. Не беше много харесан от публиката. Аз не съм гледал сериала, няма как да говоря за него. Но не се знае какво ще се прави. Общо взето, това беше един голям сериал за DC. Батлуман трябваше да замести Аро. Както знаете, Батлуман трябваше да бъде заместителя на Аро. Тя да играе главната роля, но все пак тя е наследничка на Батман. И в момента настъпва голяма паника какво да се прави по въпроса. И най-готната новина от това издание на българските комикс новини, Justice League Snyder Cut-а ще излиза 2021 година. Версията на Зак Снайдер ще бъде пусната не по кината, а по HBO Max, т.е. за нас в България, по Замунда. Така че очаквайте 2021, когато излезе да му направя ревю. Нямам търпение, загатва се, че Darkseid се появява във филма, че Степанов не изглежда толкова отвратително, колкото в оригиналната версия, което ще бъде много готно. И актьора Джо Манганелио, който играе Deathstroke в Justice League, направи пост в Twitter, в момента ще го видите, където загадна коя е оригиналната креди сцена, а именно, че ще бъде оригиналната креди сцена Батман срещу Deathstroke. Сега не знам това колко е вярно, може да се изшегувам, но ако това е оригиналната креди сцена, не мога да дочакам, хора. Новини от света на Марвел. Крис Хемсворт заяви, че сценария на Тор 4 е още по-откачен от този на Тор 3, така че нямаме търпение за филма. Предполагам, че е добър. Чарли Фокс, актьора, който играе Дявола на доброто на Netflix, сериал, който приключи за жалост, заяви и отхвърли слуховете, че ще играе Дявола на доброто в вселената на Марвел. Каза, ако е истина и Daredevil се появи в MCU-то, това няма да съм аз няма да играя ролята. На мен, честно да ви кажа, ми е сета, аз не съм много фен на Чарли Фокс като Daredevil, фен съм на сериала, но не и на самия актьор. Също така, сериал за Ironheart е в процес на разработка на Disney. Накратко няма много да спомням какво е Ironheart. Ironheart е малко момиченце, което ще бъде нещо като наследничка на Тони Старк. Няма да влизам детали, ако искате, че направя отделен клип. Това ще бъде сериал, в който, както се очакваше, момиче ще бъде в главната роля. В който няма нищо лошо, разбира се. Също така ще има и предстоящ сериал за Ник Фюри под името Fury Files, който се задава отново по Disney+. За него по абсолютно нищо не знаем, така че няма много да коментирам, но все пак Ник Фюри. Предполагам, че няма да го играе Самуел Джаксън за жалост, така че рейтинга няма да му е толкова висок. И проект, забележете, проект за Ghost Rider е в разработка от страна на Marvel. Не знаем дали ще е филм или сериал. Предполагам, че е сериал, защото пак ще е по Disney+, което е готино, мен Ghost Rider ме кефи. И отново проект за персонажа Нова е в разработка на Марвел. Отново не се знае дали ще е сериал или филм. Мисля, че ще е филм. Ще го видим в MCU-то Нова, тъй като той ще играе голяма роля за бъдеще. Също така получихме нова дата за предстоящия филм на Fox Новите мутанти. Тя ще бъде, филмът ще бъде на 28 август. Това е последният филм на X-Men от страна на Fox, тъй като, както знаете, DC купиха всичките права за X-Men, за щастие. Сега лично аз не съм фен на тази интерпретация да бъде супергеройски филм в жанра на ужасите. Fox имаха идеи да правят много такива филми, нали, супергеройски филми като ужаси, което според мен лично ще да развали целият франчайз на X-Men, така че очакваме X-Men в MCU-то в следващите години, което е хубаво. И накрая, но не по важност, разбира се, новини от света на Disney+. Знаете, те не са чак толкова комични новини, повече са свързани с Star Wars, аз ги включвам, тъй като все пак
Disney Plus е част от Marvel, или по-скоро Marvel е част от Disney Plus. Тайка Уайтити е назначен да режисира и да пише сценария заедно с Кристи Уилсън за нов филм за Междузвездни войни, т.е. Тайка Уайтити ще режисира предстоящ филм за Междузвездни войни, за който нищо все още не знаем. Всъщност, както знаем за филмите за Междузвездни войни, че те ще се развиват преди прикола. Тоест ще има пак джедай срещу сити, клонирани и друиди, което е готино. И актрисата Ерин Келиман, която участва в Star Wars Han Solo, ще участва в Falcon и Winter Soldier. Това по-скоро е новина към Marvel, не знам защо съм я сложил в Disney Plus, но да, тази актриса, ако я помните от Star Wars Han Solo, тя ще участва в Falcon и Winter Soldier, все още не знаем ролята. Накратко това беше всичко от майското издание на българските комиксовиди. Ако ви е харесало, харесайте клипа, коментирайте любимата ви комикс новина, коментирайте всякакви комикс новини, които съм забравял да спомена, защото както знаете не мога да спомена всичко. И ще се видим следващия път от българския комикс свят. Чао!